всяка година по два пъти оставям дрехи за дарение на Червения кръст. Почти винаги има какво да се остави. Трябва да ги изперете и сложите в един найлон и просто да ги метнете в един контейнер. Контейнери има почти във всеки мол и на още доста места. Ако се поинтересувате, ще видите. Освобождавате гардеробите, правите добро, всички са окей. Just like that. Преди да продължим влога, искам да отправя едно предизвикателство към по-опитните спинингисти. Нека всеки от вас този сезон на есенните хищници подари на някое дете при мамките, които не ползват. Така или иначе всички имаме безброй кутии, които лежат при мамки, които не сме ползвали от 2 или 3 или повече години. И изобщо не ги ползваме, докато ако ги подарите на някое дете, то ще се зарадва супер много и още повече ще заобича този атрактивен риболов. Ето, аз дадох началния пример с тези две хлопета. Те имат YouTube канал. Много са готини. Ще видите какво им подарих в тяхното видео. Долу в описанието има линк към техния канал и това видео. Късъм силикон, късъм силикон. Еби дори си, дом пиньон. Късъм силикон, късъм силикон. Всичкото, което е в пратката. Започваме с анбоксването. Здравейте, твичери, тези от вас, които ме следват от повече време, са гледали клиповете ми за Амстердам и знаят, че ми предстои смяна на работата. Холандска компания купи фирмата, в която работя. Предложиха ми работа там. Или трябваше да приема и да замина в Холандия, или да остана в България и да си търся нова работа. Офертата първоначално ми се стори супер примамлива. Парите са два пъти на моята заплата, колкото е в момента, плюс това са евраци, но като си направих калкулациите и сметнах живота в Амстердам и около Амстердам, квартирите и останалите цени, реших да им откажа. Тъпичове, няма да гледате риболов от каналите на Амстердам, за съжаление, защото им отказах. Официално и официално напускам, така че Twitch Fishing остава, така че Мишо Twitch остава без работа. Ще търся нещо съвсем, мисля да се насоча в подобна насока. В момента съм графичен дизайнер, мисля да се преквалифицирам изцяло нещо, което да е по-скъпо платено, защото за съжаление новата ми работа няма да е фултайм ютубър, защото с 3-4 хиляди сабскрайбъра и с 10-20 тениски продадени на месец и с тия вюта горе-долу ще докарам 100, 200, 230 лева, колкото си платя половината сметка за парната зимата. Така че за ваше и за мое съжаление няма да съм фултайм ютубър и нон-стоп да уварива и да влогвам дейли. Някой ден и това ще стане, така че не забравяйте да се абонирате. Може би като станем 50 000, това вече ще е възможно. Тогава може би ще има и спонсори, та нещата може да се получат. Но до тогава ще търся нещо по-скъпо платено. А, и другото, което е, трябва да се съберат пари за дрон. Сега снимаме под вода, над вода, обаче друго си е да си има и кадри от небето, така клиповете ще са още по-яки. В момента, в който намеря нова работа, ще ви уведомя. Това оказвам, защото доста от вас ме питаха след клиповете от Амстердам, затова реших да ви го споделя. Така, сега ще анбокснем разни неща. Мисля, че съм ви го показвал преди този блогър. Но от Fishing Zone взех цялата серия цветове, за да мога да ги тествам всичките. Така че Crossblade воблера, така че да мога да ви кажа кой от тях работи най-добре. Аз си бях взел първоначално само този, зеления, който е. След това взех и всички останали цветове. Това също е хубав цвят. Златистото, сребристото и Fire Tiger, да бим мой цвят за штука. Този прозрачния, колегата от магазина твърди, че е много лови, ще го тестваме него, така че да мога, ако ме пита, така че да мога да ви препоръчам кой цвят от тези е най-ловисти. Ето какво представлява воблерът за тези от вас, които не са го виждали. Това е хибрид между воблер и блесна. Потъва бавно, почти съспендинг и блесната вибрира. Аз му слагам малко по-големи куки. Штуката някой път го захапва отпред, но куките пак я засичат външно, ако не го захапва отзад. Та толкова за воблерите. След 2-3 поредни капота, както знаете, ние сме
Ние обичаме да ходим на стрит фишинг рибари и като си стрит фишер не можеш да се разхождаш в София с... Не можеш да се разхождаш в София с бутуши, така че след 2-3 поредни капота малко шопинг терапия си взех. Ей, това нещо. Найчето. Ето да покажа найчето. Видим колко струва. Бяха на намаление в спорт депо. 80 и нещо кинта. Супер яки маратонки за стрит фишинг. Нещо средно между маратонки и кетс. Доста найс. Сега ми да ги тествам. С тях ще хода на бачкане. Впрочем трябва да тръгвам след малко. Само да довършим влога. Нещо друго интересно, което си всеки искам да разбърсна, е ето тази камера. Камерата е 8man 4K. Ето, 8man 4K. Взех я от приятел, ползвал я 1-2 пъти, даже беше тук с найлончето. Ето какво представлява самата камерка. Има бутон, има си дисплейче. Доста ефтин китаец, това ще ми е третата камера, ще я ползвам като резерв. Ако изобщо я ползвам, де, защото другите две са ми достатъчни, само хвала някакъв супер дълъг трип и ми паднат батериите. Хубавото на тази камера е, че е с 4 батерии, една в нея и 3 резервни и всъщност се изкочих заради многото джаджи, които вървят с нея. Те мисля, че ги има и в AliExpress. Има си кейсче, кърпичка и така нататък. И готин кълъв. И зарядното. Зарядното може да го видите. Зарежда по 2 батерии наведнъж. Това е другото, което видях. Далече качеството, помежду другото, поне това, което снимах до сега, е далече от 4K. Даже няма нищо общо с 4K, нищо ще пише, че е 4K камера. Не се лъжете по някакви китайчета, примерно за 100-200 лева, че снимат 4K. Напротив, на тази 4K-то може би е по-скапано, отколкото на GoPro-то HD-то, като ги сравним. Но действително за парите си камерата не снима лошо. Прави много готини снимки, пробвах я на тъмно, на светло как работи. Доста приятна камерка. Едва ли ще ми влезе в употреба. По-скоро мисля при 10 000 абоната да я подаря на някой от вас, да му дам шанс да си я спечели. Сега следващия giveaway, понеже ме питате, ще е на 5 000 абоната. Така че шервайте клиповете, абонирайте се ако не сте се абонирал, не гледайте на Аванта, натиснете и камбанката. На 5 000 абоната ще гледам да ви измисля нещо супер готино, да ви изненадам, пак като предния път с... Да не забравим да изгасим. Както предния път с макарата. Още нещо много важно. Както ви казах, всеки месец в един от клиповете ми ще слагам таен код. Хаштаг еди си кво. Пишете, ако видите този код, предишния път го сложих 2 пъти за части от секундата. Мисля, че 300 човека го видяха и написаха коментар. И момчето, един от вас печели воблера, който беше най-ловист в клипа. Това беше риболов на клен на река Искър. Риболов на кефал на река Искър. Дадох най-ловистия воблер от клипа, който хвана най-много кефал. Следете клиповете, може да е в края на клипа, в средата на клипа. Така че внимайте, следете внимателно всички клипове, които пускам. Този месец ще има изненада с таен код. Стигнаха тениските, сега ще анбокснем малко тениски. Първата и най-яката, която мен лично най-ме кефи, е ето тази. Ето това ми е най-якият дизайн. Мислех да спра да поръчвам тениски, обаче вече ги бях поръчал. Едно момче искаше да вземе такава тениска и му дадох моята. Та, помежду другата е на кума ми. Сори, Миро, братле, ще си е пернеш. Само ми трябва за влога. Така че ще се наложи да си поръчам и аз. И след това спирам да поръчвам абсолютно всякакви тениски. Така, да видим какво ще има. Штукарска, тази не знам на кой е, XL без име, така че, някой ако иска штукарска XL, мога да му продам тая. Не, на боксъм да видим какво представлява. Ако не сте я виждали на живо, за пайк феновете, както казват някои,
Штуката на Old Gap и други име адска, име адски грозна. Гротеска штука. Ето пайк дизайна на Twitch Fishing. Хоп. Сгъването на мен бива много добре. Обаче, я да проверим сега другото. От тези със сигурност повече няма поръчвам. Ето и тази. Спрямо от производство, лимитиран серия, който си поръчал, поръчал. За да не пропускате, като излезе дизайн с тениски, харесайте Twitch Fishing страницата във Facebook, така ще сте наясно винаги като излиза нещо ново. А, ето и още една штукарска. Тия заминават за Стара Загора, за Мечев и Жужак. Са си поръчили две такива и от тях вече спирам да произвеждам. Лимитирана серия. Колко си поръчал, поръчал. И това е. Така. Ето и тея белите сега ще поръчвам. Тая пастърва. Поръчвам се една с дядо Ане. Оттам има още няколко. А дойде един чувал с тениски. Тая е за кунчо. С бас. Бяло. Черни няма. И общо взе това е анбоксинга. И до тук приключихме с тениските. Край за този сезон. До година пролета може пак да изскочи с някакви нещо. Така и така този влог е мишмаш. Хвана голяма штука. Скоро ще видите клипа. Още не сте го видели, защото си забравих камерата в една къща. И трябва да отида си я взема. Предполагам, че края на седмицата ще отида си я взема. Там е видеото със штуката. Та хвана голяма штука в 12 часа на обяд на 30 градуса жега, което беше супер изненадващо. Чувал съм за такива случаи, но по принцип риба като штуката се лови рано сутрин, късно вечер или есента, когато е мрачно и се лови през целия ден. Но до сега това ми е втория или третия път, когато хващам наистина голяма риба в обедните часове и в голямата жега. Ето как изгледа штуката. Скоро ще видите и видеото. Доста е интересно. Аделин да гази във водата, за да извади, защото нямахме кеп естествено и не... и изобщо не очаквахме да я хванем. Така, друго нещо. Относно колаборациите с други фишинг влогъри, в България сме доста малко. Поканих 2-3 от другите фишинг блогъри да направим колаборация. Това е окей за тях. Разменяме абонати. Единственото, от което мога да получите бонус. Казаха окей. Но и там си остана. Все пак единствения, който наистина откликна със желание е Петър Фишинг. Това е едно момче, което прави доста приятни клипове. Той е все още малък и прави клиповете на ниво наравно с другите фишинг влогъри, които са доста над неговите години. Долу в описанието ще сложа линк към неговия канал. Вижте го, има много интересно видео с как една голяма штука им скъса. Забавни хлопета са. Общо взето е това за сега. Следете канала, абонирайте се, натиснете камбанката и следете за кода този месец. Един от вас ще спечели нещо. Това е от мен. Аре, че трябва да си ходи все пак и на работа.